Ако постоянно си уморен, качваш килограми и нямаш енергия, възможно е проблемът да не е в мързела ти. Може да е щитовидната жлеза. Тя е малка, но контролира почти целият ти метаболизъм. Когато не работи добре, се появяват симптоми като постоянна умора, трудност да сваляш килограми, мозъчна мъгла, студени ръце и крака. Много хора тренират и пазят диети, но игнорират един от най-важните хормонални фактори. Един прост кръвен тест може да ти даде отговор. Понякога проблемът не е липса на дисциплина, а сигнал от тялото.